Продължаваме. Всъщност ние не сме спирали разговора си в студиото. Телефоните за връзка с нас са 0889-48-03 и 0889-48-05. Обаждайте се с въпроси, възпитани мнения и коментари. Ще ви помоля да се придържате и да изключвате телевизорите си, когато ни звъните, за да можем да се чуваме по-добре. Говорихме си за равнопоставеността на пътното платно. За всички участници в движението важат еднакви правила. Дали обаче и задълженията са еднакви? Не, определено не са еднакви. Определено. Тук и дума да не става. Може би това поражда и не до там коректните взаимоотношения между отделните участници, защото когато държавата е несправедлива към някой, той налага своята справедливост на пътя. Такава е логиката и психологията на българския водач. Аз имам много опит с водачи, както и с велосипедисти и пешеходци. Дори съм чувал една приказка. Господин Георгиев, сега като започнах да карам шофьорски курс, разбрах колко лоша пешеходка съм. Да, същото. Да. Така е, така е. Абсолютно. За съжаление, точно така е. И затова този процес не може да прави изключение. Не трябва да има изключение. Своя кръст да си го носят водачите, своя кръст да си го носят велосипедистите, своя кръст да си го носят и пешеходците. Своя кръст да си носи общината, както и ЯПИ и така нататък. Това имаме ще оправи нещата. Добър ден. Вие сте, слушаме ви. Добър ден. Ало. Ало, добър ден. Нещо не се чува добре, но сега вече. Супер, чуваме. Сега имам един въпрос, не става, нали, да. Ясно. Имам мотопед, който е електро и е с педали. Преди месец и половина ме спряха от движение в Хасково, от град Хасково се обажда, Неделчо Ангелов, и почти всички те са спряни, защото трябва да се регистрират. Но не можеш да го регистрираш, защото трябва ли там някаква митнически документи, декларация или какво. И сега този казус не може да се разреши, говори за екология, а не можеш да си караш... Ама защо не можете да го регистрирате, не разбрах. Това не мога да го разбера и затова не се обаждам. Защо не можете да си регистрирате мотобед? Ама чувате ли ме? Ало? Аз ще ви помогна. Моля ви се. Аз ще ви помогна. Има една институция в България, рискувам, като трябва да го кажа това, но аз не се боя. Има една институция в България, която знае две думи. Не може. Това е само как. Една ли е тази институция? Защото... Така. В момента е направено... Понедна. В момента е направено тайно проучване. Сега преди да влезе в вашето студио, отчетох горе-долу информацията. Така. Страшно е. Не може 6 часа да чакате в КАЦ, за да си подадете заявление за шофьорска книжка. А не може да ви издадат шофьорската книжка преди 6 години и сега да получите едно обаждане по телефона, че трябва да се върнете, защото е нередовна. А преди 5 месеца сте си преиздали това свидетелство и ви го е преиздал КАТ. И КАТ в момента иска да си върнете свидетелството. Не ви обяснява защо. А КАТ може да поиска от вас, т.е. за вас може да поиска от изпълнителния директор на автомобилна администрация да ви анулира изпита, той без да се замисли грам, ще ви анулира изпита и КАТ ще ви прибере книжката. И където се оплаквате? Случай е следния. Отива гражданина в съда, осъжда КАТ, КАТ издава книжката, но после пак я прибира. Тоест, ама защо? Ими е така, за тях удоволствието и резултата за добре свършена работа е да казват не може, върнете си. Не може, върнете си. Не са това колко пари струва движението? Това струва много пари. Значи, в брутен продукт за икономиката на държавата е много пари. Значи форма на бизнес, аз така да го... Най-вероятно. Добре, имаме зрител. Здравейте. Добър ден, Иванов, Берковица. Слушаме ви, господин. Искам да попитам по-точно вашите събеседници. Колко велосипедисти са санкционирани за не спазване на правилника? Добре. Има ли такива? Има ли велосипедисти санкционирани за употреба на алкохол и упойващи вещества? И най-вече, велосипедисти, които не спазват предимството на пешеходица на пешеходна пътека? То това предимство на пешеходица се спазва така отдържно. Аз лично не знам и поне на заседанията, в които ходим, също няма статистика. Би трябвало вие да знаете. Има санкционирани велосипедисти, разбира се, по всички тези въпроси и нарушения, като изреди нашия зрител.
Аз не мога да кажа точна бройка, но наистина не съм подготвена в момента с такава статистика, но тя е налична в сайта на Министерството на вътрешните работи. Може да бъде намерено колко са не само санкционираните велосипедисти, но и пешеходци. Такъв контрол се извършва. Сега има наистина пропуски в начина, по който пътна полиция контролира правилата за движение по пътищата. Защото аз бих задала същия въпрос, само че с обратен знак, колко шофьори са били санкционирани за това, че не са дали предимство на велосипедист, че са засекли велосипедист на пътя, че са тръгнали от място без да дадат габарити правильно. И така нататък. И за упойващи вещества. Вижте, има доста пропуски в начина, по който МВР събира статистиките за ПТП-тата, както и за изобщо за извършените нарушения. Някои подробности ние не ги виждаме от тази статистика, а трябва да ги виждаме. Така че благодаря за въпроса, но велосипедисти също се глобяват и така трябва да бъде. Не, не, те се глобяват, но аз тук имам малко по-различно становище. Сигурно има глобени. Само сигурно, да кажем. Зрител, здравейте. Добър ден. Добър ден. Обаждам се от Шумен. Слушам. Искам да задам малко по-различен въпрос. Нали, не е свързан с мотористите, с велосипедистите. Искам да задам въпроса, какво стана с Лютви Местан, мисля, че беше, който уби 4 годишна детенци. Защо му върнаха книжката и защо все още няма решение, нали, няма дело? Защо се протака? Дали защото е депутат или защото не е обикновен човек? И аз ако бъсна и убия дете, сигурно още втория, трети ден ще му осъдят. Нали? Може ли някой да ми отговори на този въпрос? Това е в раздел. Не знаем какво се случи по-натам. Ами, това е резултат на едно нещо. Това нещо се нарича закона важи за някой, за други не важи. Аз не казвам, че господин Местан е виновен или пък не е винен. Има се експертиза, има се разследващи органи. Но факт е, сигурно моята събеседничка също знае нещо по този въпрос, че когато един автомобил бъде спрян в нарушение и се покаже една карта с червен конец, му се казва, ти си колега, давай. Това е истината. Това е истината. И в момента в нарушение на закона за движение в пътищата се осъществява един контрол, който контрол поражда само антагонистични отношения между водачи и контролни органи. Записано е много точно в закона за движение по пътищата, че в контролните си функции контролните органи са длъжни да се обозначат ясно, осигурявайки необходимата видимост. Не случайно законодател е включил този пасаж, защото водача не може да реагира в последния момент. Той трябва да забележи един субект, за да има време да реагира. Те се продължават да се крият в шумата, в треволяка, в бурените. Излезат, по фуражките имат шума. Смешна работа, смешна работа. И се прибират и казват, как застреляли днеска 20 шофьора. Шофьорите се прибират вечер, вкъщи сядат пред блока в беседката и казват, днеска надхидрих 20 полицаи. Да. И докъде стигаме? И до тук де. Здравейте. Добър ден. Здравейте. Как се казвате и откъде сте? Живко Зунов от София. Добре. Слушаме ви. Във връзка с това, което каза господина в момента за крещите се полицай, да. Това е вярно. Навсякъде в Европа, аз съм международен шофьор, полицаите застават видимо и ясно. Навсякъде има предупреждение за камери. Контрола по пътищата обаче трябва да се засили и не по този кокошкарски начин, както го правят някои от полицаите, а да бъде ясен и точен. А във връзка с велосипедистите специално, навсякъде в Европа, съседна Румъния и другите тук съседни страни, всички велосипедисти са с светлоотразителни жилетки. Всичките са да. С каски. Добре. Всичките имат светлоотразителни и мигащи светлини на велосипедите. А за това, че водачите на моторни превозни средства, моите колеги, не се съобразяват с тях, е доказано. Доказано е. Велосипедистите да си спазват техните правила, а ние трябва да се съобразяваме. Защото навсякъде в Европа, на едно кръстовище, когато водач прави десен завой, има велосипедна пътека обозначена, абсолютно е длъжен да изчака велосипедиста.
Благодаря. Нека да уважаваме всички, да, да се уважаваме по пътя. Благодаря ви. Още един зрител, за да има възможност да се включат повече. Здравейте, как се казват и откъде сте? Ще ме включите ли ме, госпожа Силища? Извинете ме. Леля, слушам ви. Включете ме в това предаване. Но... Искам да издържа моето становище. Господине, включен да сте. Вие сте. Да, чувам ме. Да, кажете. Вие кажете. Моля? Ще кажете ли каквото имате да казвате, или? Майко мила. Е, така и по пътя. Така, така като в живота е същото. Между другото, там един от хората, които се обадиха, много точно каза, пропусна само едно много важно нещо. Да. Освен, че при десен завой, български водач просто не предвижда, че може да има велосипедист, който е с предимство и трябва да го пропусне. Той не поглежда и в дясното огледало, а за приближаваш от дясната му страна зад него велосипедист. Или моторист. Или моторист. Да. България няма този навик. Определено това е точно така. Бе, ще се научим. До тогава обаче какво? Сега, за екипировката, която е задължителна, аз имам въпрос, понеже почти не я виждам на велосипедисти. Тези жилетки, фаровете. Ма къде е задължителна тази екипировка? Не е ли какво пише в закон? Не знам, кажете значи, ми. Задължителна само извън населено място, то само жилетка. Ма добре, не е честно. Не е честно. Защото ако вече сега не ви видя и ви блъсна, аз съм способна на това, аз ще съм виновна. Нека да обясня. Да. Закона прави разлика между условията в населени места и извън населени места. Да. Светлоотразителните жилетки са задължителни извън населените места, само в тъмната част на денонощието или при намалена видимост. Разбира се, велосипедистите могат да ги използват по всяко време, по всяко място, там където считат, че това... А защо в населените места? Защо в населените места? Защото плащаме данъци и нашите общини са длъжни да осигурят улично осветление. Разбира се, ние като организация съветваме велосипедистите да бъдат видими на пътя, да използват всички възможни светлоотразителни средства, всички възможни, примерно, ярки дрехи, светлоотразители, дори допълнително извън тези, които са задължителни за да са налични по самия велосипед. Но в населените места жилетката не е задължителна. Между другото, така и в доста страни в Европа. Но какво правят властите по този повод? Властите насърчават велосипедистите, както и пешеходците, примерно в по-северните държави, където тъмната част на деня е по-голямата част от деня в определени сезони. Там се насърчават всички хора да имат светлоотразителни елементи под дрехите си, за да са видими, за да могат всички заедно да се пазят. Да. Но задължението, т.е. не бива да очакваме, че човек като се качи на колело, той трябва да бъде като униформен. Няма такова правило, няма такова задължение, но наистина трябва да се пазим повече, да сме по-ярки, по-видими на пътя. Това няма спор. Да минем на този насърчителен режим, пак да бъде често. Всички да има насърчителен режим за тях, а не задължителен. Сега, мога да докажа и даже мисля, че няма и да има спор, че съвременните велосипеди развиват една скорост за движение, която бих я сравнил с водачите от категория АМ, мотопеди. Дори в някои случаи повече карат. Възможно е. Така, и за тези водачи от категория АМ, мотопедисти, е задължително да бъдат с каска. Задължително е да фара да свети на мотопеда. Защо? Защото трябва да ги забелязват останалите участници. Не на него да му се вижда. Ма това че беше, е възможно да бъде такава скоростта, означава ли, че се постига? Колите да се движат на дневни светлини. Това беше смисъл. Тук не беше насърчителен режим, тук си беше задължителен. Не беше, то е. И не пак казвам, когато закона е безпристрастен и еднакъв за всички, тогава ще изчезне агресията на пътя. А в чужбина какъв е законът? Там всички ли светят като елхи на всякъде? Да. Сериозно? Сериозно, съвсем сериозно. Ми не сме сериозно прочели такъв закон. Ами не сте прочели, аз го видях. Значи различни закони четем. Искате да кажете, че в чужбина колелата светят и имат жилетки? През цялото време. Всички са униформени в чужбина. Пак ще визирам Любляна. Преди един месец бях. Да, в същия център, който вие визирахте, се движиха едни велосипедисти с каски и с сигнални жилетки в 12:30 на обяд. И всички бяха като униформени. Ама, значи то всеко стадо има и мърша.
Ами той не всички водачи си слагат... Ама не, значите няма да се движат така, ако закона не го изисква. Какъв е проблема да са като униформени, да са с каски, с жилетки, ако това ще спасява животи? Да не сме униформени, може да умреме. Или сте против това, защото не мислите, че е решаващо? Вижте, ние имаме, имаме специално становище по този въпрос, именно по повод приемането на това правило за задължителни жилетки извън населените места за велосипедисти. И нашето становище е в унисон с това на Европейската федерация на велосипедистите в Брюксел. Задължителните елементи по велосипеда, колкото са по-рестриктивни, т.е. колкото повече задължения се налагат, толкова по-малко се чувстват насърчени хората да използват велосипед. А политиката в Европа в момента е за насърчаване на активното, алтернативно, немоторизирано придвижване. Т.е. колкото повече накараме един човек да си слага предпазни средства, каски и така нататък, но не му подобряваме много условията за движение, той не се чувства на сърчен, съответно така не се използват ползите от велосипедното и съответно и пешеходното движение. Така че тези задължения ги няма никъде в Европа. Има няколко страни само, в които има задължителни каски, да речем, само за деца. Това се обмисля и в нашия нов закон, който в момента се пише. Жилетките са задължителни по същия начин, както и в България в тъмната много част на деня. Много ви благодаря за това гостуване. В заключение бих си позволила да кажа, че ако всички спазваме правилата, може значително по-добре да се разбираме на пътя. Ще се видим отново утре в 15:30. Сега следват новините. Десислава Пейчева. Приятен ден!